Аз ще ви кажа две думи за неговия син, поручик Владимир Вазов, от 59-ти випуск на военното на негово величество училище, който се наричаше също Владимир Вазов. Този човек като офицер беше един от офицерите, аз бех и също един от тия офицери, които бяха осъдени с един в много отношения монтиран процес, който трябваше да нанесе удар към някогашната легионерска организация на младеща на България. И този удар беше съпроводен и с удар срещу известна част от младите български офицери, които бяха минавали през редиците на тази организация в ученическите си години. И в този процес, това е тъй наречения втори легионерски център в 48-ма година, синът на генерал Владимир Вазов, поручик Владимир Владимиров Вазов, получи присъда 10 години строг тъмничен затвор. Моя милост, скромно беше наказан 4 години строг тъмничен, 5 години строг тъмничен затвор. Две години по-късно, в 50-та година, се честват 100 години от рождението на народния поет Иван Вазов, братът на генерал Владимир Вазов, народният поет, който беше честван и който не можеше да бъде оспорено неговото признанието на неговото дело като народен поет. И Владимир Вазов вече, както и брат му, те са покойници, но майката на Владимир Владимиров Вазов, на поручика, ползва се от този случай, че се чества по един тържествен начин делото на народния поет Иван Вазов, за да помоли с отправена молба, много коректно отправена, но достойно към тогавашния властелин на България, върховен комунистически властелин, който е Вълко Червенков, с молба да по този случай да бъде проявено снисхождение и да се даде известно помилване на нейния син. Вълко Червенков и казва: нема обращение, нито другарко, нито госпожо. На вашата молба аз предприех запитване до отговорните институции дали ще намерят възможност да дадат такова помилване на нейния син, но същевременно ви казвам, че като ви известявам, че те вероятно ще проявят такова снисхождение, а фактически той това казва, същевременно настоявам ви да обърнете внимание върху вашия син за по-нататъчното му поведение в гражданското общество, тъй като сведенията ми са, че той не се е поправил в този период на изтърпяване на своето наказание. Действително, той беше помилван и излезе, Владимир Вазов.